Най-престижните статуетки за мода у нас имат своите нови горди притежатели. Вижте най-любопитните кадри от церемонията Златната игла. Церемонията по връчване на най-престижните ни модни награди всяка година се превръща в доста любопитен светски бюлетин. Миски модели, бизнесмени, бизнес дами и първи дами, всички са тук. Очаквано, присъствието на Десислава Радева на церемонията Златна игла на годината се превръща в тема номер едно за родните сайтове. Всяко действие на първата дама е обект на задълбочен анализ, а често туалетите й изместват фокуса на внимание от далеч по-важни събития или държавни визити. И тази церемония не прави изключение. Най-малко поради факта, че президентчета кацна на нея в кавички директно от Словения. Но всичко по реда си. Първи пред обективите ни попадат Юлиана Дончева и съпруга й Стъки. И поради факта, че сме на най-авторитетното модно събитие, ни прави впечатление един авторитетен моден детайл – пръстенът на ръката на Юлиана. Бижу с ювелирна стойност, което ни напомня, че вече сме виждали. В комбинация със същата рокля. Датата е 17 октомври 2018 година на представянето на последната книга на бившата депутатка. И макар това да е прецедент за Юлиана, май по-късно ще се окаже по-скоро тренд. Още една дама фокусира вниманието ни – Мисис България 2006-та Елеонора Манчева. Брюнетката не беше се появявала забележимо дълго време в светското пространство. Факт достоен за подобаващо отбелязване в папараци. Причината за това отсъствие е само една – развода и с бившия футболист Владимир Манчев. Двамата бяха женени 11 години, а разделата им беше, меко казано, изненадваща и на моменти със скандален привкус. Според непотвърдена информация, днес Елеонора е сгодена за виден столичен банкер. В суматохата по заемане на места, освен Жени Калканджиева, обективите ни фокусират и огнената коса на дизайнерката Невена Николова. Именно тя е причината за присъствието на първата дама Десислава Радева и може би човекът, който я е посъветвал да се появи с емблематичния си син туалет, с който се представи на кралица Елизабет II в Бъкингамския дворец. Местата на двете не са на първия ред, както очакваме, което по всяка вероятност е по тяхно изрично желание. Следват няколко протоколни гафа, като този на позакъснялата Ирина Вапазова, която противно на всички етикети тайно се промъква към залата. Или пък този. И няколко акцента от светската хроника. След дългогодишно тайландско отсъствие, дебют на подиума бележи Ромина Андонова. Само преди броени месеци тя, съпругът и футболист Дарко Тасевски и трите им деца се върнаха в България. Мис България 2012 Габриела Василева, която се сгоди за Георги Захариев в пустинята на Йордания, ударно влиза във всички родни сайтове, заради роклята, с която дефилира. Точно както и Мис България 2015 Марина Войкова. Причината е тази, че точно преди един месец и тя самата бе булка, но не на подиума, а в реалния живот. След поредица от ревюта е време да станем свидетели и на големите победители на церемонията Златна игла. Първата статуетка за най-млад дизайнер отива при Радослава Лазарова, а актрисата Саня Борисова с горда осанка се качва на подиума, за да демонстрира нейн туалет. Джулия Ангелова е отличена като най-добър гримьор и определено е във възторг от оценката на журито. Но голямата звезда на вечерта е Невена Николова. Макар и със световна слава, тя за първи път получава отличие от Българската академия за мода, а и първи поздравления и цветя от първата ни дама. След този жест, завесите могат да паднат. Голяма част от гостите се насочват към залата за коктейл, но Десислава Радева все още не може да напусне мястото си. Разговори, снимки и пак снимки. Интересът към нея е обяснимо голям. Господинът, който се грижи за сигурността й, е непоклатим и деликатно я следва, но определено започва да губи търпение. Е най-накрая Десислава Радева успява да стигне до изхода, с което и ние самите слагаме официален край на вечерта.